Здравейте, приятели! Благодаря, че отново сте тук. С тези, които сега за първи път виждат моят канал и тези видеа. Аз съм Емо. Занимавам се с здравословна и диетична кухня, като идеята ми е всъщност да споделя възможно най-много материал с хората, за да могат по-лесно да получават резултатите, които искат и в кухнята, и пред огледалото, и да се чувстват по-добре като цяло. За мен е много развълнуван момент, както виждате малко така се притеснявам, защото това е първият епизод, в който каня гост-готвач, и то не просто готвач, а професионален готвач с страшно много опит. До мен е шеф, който е главен готвач вече над 6 години, стария чинар, и е голямо уважение за мен и голямо вълнение да поканя такъв човек до мен. Така че наистина Виктор Вълков, здравейте, здравей всички! Здрасти! Много се кефа за всичко, което се случва в момента. Ще правим нещо много интересно. Ще правим суши. Така, всеки като чуе суши, много му е вкусно, много е готино да си поръчаме суши, обаче всъщност дали е диетично сушито, защо не е диетично, ако примерно е така, и как може да си го направим една идея по-диетично. Това ще си говорим днес. И не само естествено, но цялостната идея на канала е всъщност да имаме такива доста срещи с професионални готвачи и професионални треньори, наистина хора, които са се доказали многократно в сферата си, за да дадат техния пример и техния поглед върху здравословния начин на живот. И затова съм супер доволен за това, което се случва днеска. Нямам търпение да започваме. Аз лично съм много слаб в сушито. Реално това за мен ще е обучителен мастер-клас, така че до вечера ще го тествам вкъщи задължително. Може да кажеш малко за тебе какво е сушито, да се представиш, ако искаш пред хората, защото все пак не всеки от професионалната сфера, който не знае за какво става въпрос, най-вероятно може да не те познава. Така че може да кажеш малко за тебе някакви думи. Няма да обременяваме зрителите с мене. Ще им покажем как да се сварят ориза, как да го измият, как да го вкусят, как да транжират риба, как да изберат подходящата риба. Ще го направим с заместител на захарта с еритритол. Да. Ще намалим малко количеството. Ако не ни хареса консистенцията и сладостта, ще добавим още малко. Ще направим няколко различни топинги от тон, сьомга. Ще комбинираме с усам, пикантно, японска майонеза. Ще направим хосумаки, което е малко ролце с ориза отвътре. Ще направим урамаки, което ориза е отвън. И ще направим едно голямо футумаки, което пак ориза е отвътре, но една идея малко по-голяма от урамакито. Доста хора не знаят, между другото, но се ползва доста голямо количество захар, когато се прави ориз за суши. Точно така. В самата марина се слага захар, сол и оризов оцет. Класическата рецепта е сол, захар, оризов оцет. Като ни захарта е заменяна с еритритол, да. Окей, супер, много яко. Започваме с измиването на ориза. Важно е да го мием с студена вода, да сменим водата няколко пъти. Сега, когато пусна водата, ще видите как първоначалната вода, която ще измива ориза, тя е една мътна, без да натискате, внимателно, за да не се чупят зърната. Когато ви се напълни купата, тук имаме 500 грама ориз, просто изливате водата и почвате наново. Това ще го направим, докато водата се избистри напълно. Ето, това е 8-я път вече на смяна на водата. Сега зависи в каква купа го правите, но ето няколко пъти като я сменим. И тя става все по-бистра и по-бистра. Оставяме да се изцеди за около 15, 20, 30 минути, докато си приготвяме марината. След като се изцеди, варим с описаната рецепта. Може да започнем с приготвянето на марината, тъй като ориза вече е готов. Ще разтворим морската сол. Трябва леко да загреем морската сол, за да се разтвори. Еритритол накрая ще го сложим. Добре. Да. Това достатъчно ли е горе-долу като количество? На нас ни трябва, сварили сме 500 грама ориз. Трябва ни 125 грама от марината. Ориз за суши, той с какво се различава от другите? Той е такъв по-дребен ориз. Просто е ситен, той между другото се слепва дори само по себе си. Точно така, внимай само да не заври това. Добре, трябва да го бъркаме. намаляме го. Да, трябва да го бъркаш доста интензивно, за да се разтвори солта и да не загубим количеството.
Може да я пасираме, да я блендираме, когато е сгрят оризовия оцет, за да се разтвори. Идеята е просто нали, да направим вкуса. А нужно ли да е морска? Високо сложена, нормална? Защото тази сол е винаги еднаква. Когато моята рецепта е така с тази сол, да речем, винаги когато правя суши, използвам точно тази сол, защото съм си направил рецептата по нея. Добре, супер, сега почти се разтвори това, още малко му трябва. Това ми е еритритола да се разтвори. Това ми е еритритола. Тук сме сложили 50 грама. А по принцип колко захар се слага горе-долу? На това количество 70 грама захар. Иначе щяхме да сложим 70 грама захар. Да. Когато правят суши, хората отиват в магазина и си купуват, нали, ето тая рогозка. Защото са виждали, че са прави на рогозка. Сега ще ви покажа как да се я съхраните, да не я мокрите, да не я цапате с стреч фолио. Докато се маринова ориза, ще филетираме лаврака, ще направим топинга от тона и ще обработим и сьомгата. Използвам кухненско фолио, всеки има такова вкъщи. Не е задължително да е в такива размери, просто трябва да сложите рогозката така и да я фолираме с фолиото. По този начин няма да цапаме... Да, запазваме я, няма да се намокри, няма да се надуят бамбуковите да пръчки. се износи реално. Да, да се износи, ще се запазим за по-дълго. Ето така я правим стегната. Аха, няколко пъти с фолиото се минава. Два пъти. Два пъти да речем е достатъчно. И когато сложим стреча, така, ние реално ще правим сушито от другата страна. Ще надуваме ролките обратно. Изкарваме въздуха сега по този начин. Това е много яко, да. За да може да стане се едно, няма фолио просто. Да. Ето така. Да. Ето това е, супер. После махаш фолиото, фърляш. Да, точно така и си имаш здрава и чиста рогозка. Ако сте останали с някакво количество въздух, така по една дупчица. Така. Оцета има още някакви точици. Може да го блендираме, да. Добре, да ще ги блендирам аз. Ето го вече блендирания. Да го слагам директно към ориза и да почвам да бъркам. Точно така, да. Ето, насякъде гледам да го разпределя. В същото рибата е добре да, нали, не е, да кажем, грешно да се яде сурова, поради няколко факта. Тя е черноморска, соленоводна, да речем, и тя е консервирана с сол. В смисъл, всеки знае, че морската вода, океанската вода е солена. И реално солта играе ролята на консервант, който не е проблем за човешкия организъм да консумира сурова. Приготвил съм една пинсета, която ще махна. Ще да изкарам аз през това време. Да. Докато си действаш ти. Няма да махаме люспите, тъй като ще махнем направо кожата. Кожата може да не изхвърляте, може да направите някакъв чипс пак за декорация. Да. Така, тук да ти оставя. Рибката на мене? Да. Добре, дай ми я на мене. През това време мога да ми кажеш, аз между другото, наистина, така, освен на нали, качествата ти като готвач и като цяло, респекта, който имам заради това нещо, забелязах, че отскоро, така не знам дали отскоро, да имам, отскоро го виждам в социалните мрежи, тренираш доста често. Може да не се личи, ама тренирам. Как се започна цялото това нещо? Откъде ти е връзката с фитнеса? Как се реши да почнеш да тренираш? От кога тренираш? Интересно ми е просто как се решава един готвач да тренира, защото повечето готвачи нямам време, ям си и си ставам 300 кила. Оправдание винаги може да намери човек, но мотивация не. Повечето хора предпочитат да намерят оправдание, отколкото да намерят мотивация. Може би преди 4 години стоях се така вкъщи в един мой почивен ден и ми свършиха цигарките. И към сега няма хода да си купувам. Като излизам от вкъщи, ще отида. Много пуших. Наистина много цигари пуших. Аз ставах и преди да си измия зъбите, пуших цигара и чаках да ми се стопли кафемашината, за да си приготвя кафе и да изпуша 5 цигари с него. И един ден си викам, това трябва да се промени. Аз ще стана на 30 години, само цигари и някакви такива вредни неща не става. И споделих на жена ми,
Ама аз спирам да пуша и тя абсурд, никакъв шанс, ти толкова много пушиш, по 2 кутии цигари на ден, но ако спреш ти и аз ще спра. Викам идеално. И ето е мотивацията, която намерих аз, да помогна на себе си и на нея да спрем да пушим цигари двамата и така стана. Добре, аз ще направя един топинг с рибата тон, който Аз съм ще тук използвам. почти нямам кости, но за всеки случай. Трябва да изкараш около 9 кости от тази риба. Ти падиш ли някаква диета, примерно? Не, диета не, но режим пробвал съм да се храня с контролирани макронутриенти, така да речем. Да. Не мога да съм на 100% с кутийката в сака и да... Да, то не е и нужно като цяло. В смисъл, дори с малките познания да имаш просто как си разпределиш храната, спрямо нали, това какво правиш като в залата или като цялото енергоразхода, ти е достатъчно за постигането на повечето резултати, които повечето хора искат. Така че не е нужно да... Резултати можеш да постигнеш с усилия. Да. Без усилия няма как да стане. В смисъл да ходиш 2 пъти в залата или 3 пъти месечно или там 5-6 не става. Има ли нещо, което, примерно, мразиш да готвиш, но трябва да го готвиш? Не, няма такова. Смисъл нещо, което не обичаш, айде, не мразиш. С веганската храна съм малко скаран, но вече сме нали, така доста напреднал 21 век. Хората стават вегани по една или друга причина, имат непоносимости, алергии и ти трябва да се съобразиш с тях. Един себеуважаващ себе си готвач просто трябва да направи така, че гостите се почувстват комфортно в ресторанта. Веганите не ги, как да ти кажа, не ги предпочитам, обаче хората с проблеми. Да, които наистина имат нужда. Имат нужда от това нещо. Винаги съм насреща да помогна, да сготвя, да обърна специално внимание, винаги. И мисля, че ги махнах костите, да ти кажа. Добре. Аз съм накълцах тон, ще го вкуся с малко кимчи сос. Това е ферментирал... По принцип кимчито е ферментирала трошия, прави с китайско зеле, чили. Тук имаме сос от това нещо. Ще му сложим малко сусамово олио. Няма да прекаляваме с него, защото вкусът му е доста силен. Може би да речем около 2-3 грама ще сложим. Ще добавим, аз харесвам сусам микс, този сусам е печен. Директно при рибата? Да, точно така. Яко. Ще сложим... Кимчето е много полезно, между другото. Да, за храносмилателната система е много точно, полезно. да. Отделно... Фермента е... Между другото е доказано, че хората, които ядат храна с повече пробиотици и като цяло ферментирала храна, не са толкова депресирани. Колко смешно звучи, но наистина, защото им се повлиява там на микробиомата, която е свързана пак с мозъка и директно, реално оправят депресивни състояния. Ще сложа малко тугараш пипер. Тугарашето пак е японска подправка, която има портокалова кора, има черен сусам, има няколко вида още сухи подправки. Леко го намачкаш. Okay. Сусама задължително трябва да е печен. Така. Ще ти изчиста, той... Свен? Да. Скарите ще ги оставя изцяло на тебе. Добре. Ще се доверя за тях. Ще направим сьомгата и лаврака, ще ги сложим в морска сол за още няколко минути. Слагаме на дъното на тавичката сол. Солта ще извлече част от водата. Рибата ще стане малко по-стегната и нали, ще допринесе и за вкуса и нали, за консервирането. Хората, ако се притесняват, че ядат сурова риба. Да. Така ще го преберем в хладилника за 10 минути, мисля, че е достатъчно за това количество риба. Може да разбъркаш ориза. Когато мием ориза и когато го вкусяваме, не трябва да използваме нали, много сила, защото ориза е прекалено нежен, защото сме извлекли с миенето доста голямо количество от нишестето и просто идеята е да не се троши. Да. Искам да пробвам аз, между другото. Съотношението е 1:1 вода-ориз, добре измит ориз. Добре, сега ти ще направиш скариите, ще ги направим в airfryer, ще ги направим вътре в ролка. Първо ще направя норито. Като купите нори и го отворите, той изглежда ето така. Има едни резки, които са хоризонтално. Ние режем точно по средата на норито. И де-факто от 10 листа
ние получаваме 20. И краставицата да е толкова голяма, колкото е ролката. Но не цялата, ами колкото са 4 парчета от нея. Де-факто ги режем на равни парчета, защото когато ти седеш на ресторант, ти си поръчаш 4 хапки, краставицата трябва да е голяма, колкото 4 хапки. Режат просто така, като не използваме сърцевината. Сърцевината в повече случаи се режа и се хапвам сам. Режем като тънки жулиени, да речем. Тънки пръчки, жулиени. Скаридите да им махам, да ги цепна е така. Да, задължително. Цепна да им изкарам вътре, добре. Това също не го знаят хората. Отиват, купуват се от магазина някакви скариди и слагат ги в тигана и... Да. Ти знаеш ли, че са ме канили? Това между другото хората, които силно ще се познаят сега като го гледат, но са ме канили на гости да ям скариди, дори с черупките. И вика то като семки, така много по-вкусни. И викам, чакай. Идеята е пак, както краставицата, скаридата да е отворена и да има в цялата, в 4 хапки да е отворена, да не е крива, ето така да е скаридата, права. Защото тази скарида ще се раздели после на 4. А когато не е обработена, изглежда ето така. Когато навиваме ролката, трябва да сме подготвени с мокър парцал, задължително, купичка с вода, която ще използваме за да си мокрим ръцете, защото ориза за суши е с захар, леко лепне. Затова винаги навлажнени ръце и затова и избягвам да работя и с ръкавици. Един лист нори, като норито го ползваме с тази гладката част, която ще бъде де-факто отвън ролката. Ние слагаме ориз на оребрената част, която отрязахме по дължина. Ако искате на кантар, слагате, ако искате не на кантар, аз въобще няма да меря нищо. Когато правим холсумаки, ориза трябва да е разпределен добре, равномерно. То се отнася за всички ролки суши. Не трябва да е много натиснат с сила. Виж колко реално тънко се слага, честно казвам. Да. Един пръст отгоре оставяме място, просто за да можем да затворим ролката. Да речем, сега ще направя с краставичка, просто да видите техниката. Слагаме краставичката, пак един пръст от началото на ориза и един пръст оставяме от рогозката. Когато завиваме ролката, пристягаме в самия край. Пристягаме с всички пръсти и ето как сега, виждаш, ще ни залепне реално ориза, норито ще ни залепне за другото нори. Да. С помощта или на така ориз, или може да сложим просто малко водичка и норито се хидратира и залепва. Ето, това не е... Да, това е най-бейсика, но точното технология. Точно така, да. Напълваме с пръст да оформим краищата на ориза, на ролката всъщност. Ето така. Когато почваме да режем, трябва да режем също много деликатно. Ножа трябва да е много остър, трябва да е намокрен пак с вода. Все пак режем ориз. Това холсумаки тежи около 100 грама. Режем го на половина. Почваме от края на ножа, виждаш как го слагам на края и с едно движение просто гледам да срежа цялата ролка, защото ако направиш това движение, ще разбуташ, то ще залепни и ще се развали ролката и общо взето цялото старание отива на кино. Вече като порежеш няколко стотин ролки, свикваш, че не трябва така да се прави. Аз тук правя една импровизация. Скаридите ги слагам в жълтък и малко оризово брашно, като му сложих тогараши. И ще ги сложа така в ерфрайера. Сигурен съм, че ще стане нещо готино. Ето да речем едно класическо холсумаки с краставица. Просто да видим техниката. А краищата как се оформят? Примерно така като стане края? Може да се резнат, да речем, може да се резнат така краищата на краставицата, да се сложи от по-красивата страна. Ето така. Трябва да е равно, да има ориз навсякъде
плънката или топинга, или както искате да го кажете, ето краставицата е по средата. И разпределението е много важно. И разпределението на ориза е, бих казал, доста добро. Но като спазвате това нещо, един пръст от рогозката, един пръст от норито и един пръст отгоре, за да може да залепне, вече количеството на ориз е много по-лесно да се направи. Михо, може да си и пълним с нещо. Здравей. Свежо, лекичко, супер. Сега като му сложим всичко, стане топ. Скаридите са до няколко... Много бързо ще станат готови. Остатъка тук може да си направим нещо бульон за нещо, може да използваме за друго, може да слагаме директно и така декорациики. Ако не ги ползвате сега, задължително в камерата и когато правите някаква паста с морски дарове, да речем, или някаква риба може да се направи на сос. Сега ще направим едно урамаки, което ориза ще е отвън. Същата технология започваме. Същата технология, ориз, но този път ориза трябва да е една идея повече и да е пръснат на целия лист нори. Аха, една идея повече. Да. Okay. Аз не спирам да си ям. Нищо яш, то е заяден. Точно така трябва. Правиш суши, ядеш. Правиш суши, ядеш. Не да правите суши един час и примерно, защото колкото повече време стои норито, то толкова по-жилаво става, защото дърпа от влагата на ориза. Затова каните си приятели по една чашка винце. Или... И заедно даже. Да. Реши авокадо да ти нарежа малко. Може да резнеш, да. Взел съм от сусама, който сложихме на рибата тон. Добре де, нещо друго интересно, между другото, въпрос, който дори може би до някъде мен повече ме интересува. Какво е да си готваш в България? В смисъл, има ли развитие това нещо и реално, защото нали има оплакване за кадри, и аз не знам, за ниско качество или не знам, може би до някъде хората, на продукти, на неща, на заведения, на всичко. И до някъде хората нали, не мислят, че това е нещо супер яко и винаги и представата е, че е нещо, нали, което няма толкова развитие. Обръщаме ориза наобратно, защото нали, правим урамаки. Когато правим урамаки, означава, че ориза трябва да е отвън. Той пак не е много натиснат, не е много сплескан. Пак контролираме количеството на плънка, така да го кажем. Разпределяме равномерно. Пак един пръст трябва да има разстояние отдолу. Ще сложим краставица, да речем. Сложихме от маринованата риба тон. Няколко краставички. Аз завъртам леко с каридите. Гледат да не прекаляват с количествата нали, вътре в самата ролка. Пак по същия начин. Добре престягаме и сега ще залепим ориза с норито. Аха, и то реално пак ще остане ориз отвън. Ама я видя това, как го направи така, че ориза да си остане съвсем. Много яко стана. Като истинско. Супер. Ето е ролката. Ето тук е залепена. Не е кръгла, не е правоъгълна. Не знам каква е формата точно да ти кажа. Но аз не съм фен на стегнатото суши, защото просто нямаш никакво уважение към продуктите. Като видя някой да дава някакви квадратни сушита, стегнати. Колегите дано се познаят, които правят такова суши. За мен не е правилно. Да се върнем на въпроса за готвачите в България. Трудно ли да се готвачи за персонала общо взето. Аз съм в този бранш може би повече от 14-15... топ теста на Катистински. Повече от 15 години може би. Да ги изкарам, нали? Да, достатъчно. С доста хора съм работил, просто трудно е, да, но то с всяка професия е трудно, ако не си амбициозен, не знаеш какво искаш да се получи от тебе, дали искаш да учиш, дали искаш цял живот да пържиш картофи, яйца и да правиш кюфтета. Точно така, да. Поне като ще правиш кюфтета, ги направи най-хубавите кюфтета. Нали, стреми се да правиш нещата добри. Нали, за теб да са добри, ако за теб са добри, на хората ще им харесат според мен. Реално, каквото и да правиш, гледай да го правиш по най-добрия начин. Точно така, да. Как искаш да режа авокадото? Може и наобратно да го обърнеш. Аз го режа така на две, докато станат едни хубави като лодки, да речем. Така? Точно така, наполовина. Сега пак наполовина. Така? Не,
пак на дължина, пак на половина. И сега пак на половина. Точно така. Това е достатъчно. И другото пак на половина, и пак на половина. Забелязва ли си, примерно, да има стандарт, по който се прави суши, нали? Да кажем, нали, най-хубавия начин да правим суши, и в България да има промяна, в смисъл клиентите да не го искат по този начин. Стандарта... Да искат цено по българено суши, така да го кажа. Стандарта е един и тя е една голяма верига от ресторанти, която има ресторанти почти в цяла България. За мен това е стандарта за българина. Разбрахте му за коя верига ви говоря. Не знам, аз суши примерно с пържено пиле никога не съм ял. Правил съм, но никога не съм ял да седна някъде да си поръчам. Искам да ям прясна риба с добре сварено рис, добре овкусени продукти и мисля, че това е прекалено достатъчно. Всъщност, то е супер полезно това нещо. Защото наистина, за да ядеш хубаво суши, трябва да ядеш максимално прясна риба, максимално точно така, да. качествени продукти. Докато си говорим, аз ще направя една ролка с каридата. Вече ти давах всичко. Виж, каридките станаха много добре. Да. Искаш сега да направим едно футомаки с каридата. Футомаки, добре. Каква е разликата между футомаки и урамаки? Да, сега ще ги видят тук нагледно всичко. Пак... Това е много яко стана, бе, човек. Аз чакай, че мале, добре, няма да ям, айде. Ще остава да има за презентация, че. За презентация има, ще 1 килограм ли си. Може би трябва да извадим сьомгата след минутка. Добре. Слагаме листа нагоре, обратно на другите ролки. Използваме същото количество рис, който е за урамакито. Около 100 грама, да речем, 90-95 грама 100. Пак го разпределяме навсякъде да е равно. Ще сложим 2 скариди. Добре, някаква майонезка, нещо да, ще казвам. Или също ние отгоре ще я слагаме сигурно. Може и отгоре да украсим, да речем. Така ще сложим авокадо, скаритка. Ето ще има авокадо, ще сложим. И сега ще го свием. Пак оставяме горе-долу един пръст. Да, изглежда малко по-голямо, но всъщност пак се една хапка. Ето го. Слагам малко водичка да може да залепне норито. Искам другото, аз да го направя. Задължително. Пристягаме. Ама с тон. Аз много обичам тон. С тон, да, с тон. Тон е авокадо. Топ комбинация. Ориза малко по-така е рунлив, но еритритол не е толкова лепкав, но пък е вкусен. Ние ще напишем рецепта с еритритол, наклонена черта захар. Всеки да си преценя. Всеки си преценя, да. Добре. Пак през средата. Реално да. Имаш пак ориз, по средата плънка, навсякъде ориз, плънката по средата. Но най-вече е равно количество ориз навсякъде. Точно така. Ще го нарежа на 8 пак ще го резна. Добре, виж как намокриш ножа. Да, цялото. Хем го намокриш, хем го избърсваш. Цялото острие, да. Първо го мокриш, бършиш, сега ще покажа. Когато отрежеш ножа, виж как ти остава ориз по него и всяко реално отрежа пак следващата ролка. Разбие. Да. Това е супер яко да си го направиш, така гостите ти дойдат и да си направиш такива неща. Яви ме с каридата, бе, как е. Става. Оператора ще наби. Японска майонеза ползвана. За любителите на чили. Ма ми хареса и ти ядеш като мене. Това е. Аз си ям всеки път като готвя някакви неща и ми се кефа. И такова и хората толкова само се кефи и само такова. Ма не, аз наистина се кефа, аз не преувеличавам. Сега гледай, тия са красиви, аз ще ги... Сега отивам да видим сьомгата. Измиваме я. Измиваме лаврака. Измиваме лаврака и продължаваме. Изглежда влажна солта, защото е извлекла влагата, нали, от самите риби. Сега измиваме солта в кофта и подсушаваме с кухненска хартия, задължително на 100%. Добре, сега. Урок номер 1, да видим какво сте запомнили и вие също. Ако не сте сигурни, връщате минутка-две назад, гледате пак и за да сте сигурни какво трябва, нали, да направите. По-грапавата част отгоре. Точно така, лъскавата страна е отвън. Взимам си. Намокри са първо. Добре, да, защото ще ми залепне. 20 секунди назад видеото. И двете ръце, трябва да работиш двете ръце, за да можеш да разпределиш ориза равномерно. При урамакито е повече ориз, нали? Урамаки правим, нали? Да, още ориз сложим. При хората, които правят за първи път, моят съвет е едно кантарче и мерите 95 грама. 95 грама ориз и го разпределяте просто навсякъде.
и ще ви стане гаранция ролката топ. Ако наистина го правиш така, знаеш колко си изял. Аз така го гледам от Еми, такава гледна точка. Добре, това окей ли? Това е повече от нормалното. Да речем малко повече, но разпръсни го тук в краищата. Насякъде просто искам да има ориз. Абсолютно до края. Да. Сега, като нали, човек, който не е правил, можеш да хванеш рогоцката И с нея да го... я обърнеш съвсем лекичко, така за хлюпия. За да го притисна. Точно така. Съвсем леко Притисня така. и сега завърти самата рогозка наобратно. Хоп, Доста хитро. лайфхак. Супер. Така. Сега можеш да я бутнеш малко нагоре, от горния край хвани. Така хвани отгоре, просто да. Така да го бутам цялото. Да. Сега, как го слагам? Точно Средата, тук в Един началото. пръст оставаш от началото. Точно така, да. Още малко по-нагоре. Един пръст. Един пръст. Отдолу да има. Да, точно така. Разликата е това. Сега зависи какъв пръст. Да. Авокадото? Да, от горната страна може да го така да го... Леко да го Да, похлупа. идеално. Сега хващаш го с помощта на тези три пръста. Точно така. Да, навивай просто. Стоп. Сега, видя ли как нямаше един пръст тук от отстояние и сега няма може да го затвориш. Тоест трябва Сега връщаш и от тук дърпаш Още нагоре нагоре. малко, да, точно така. Просто че ориза ме притесня да не избяга. Няма да избягат, ние ще го стигнем после. Така. Добре, и сега така, хоп. Така, сега слагаш рогозката до норето. Няма нужда да мокриш там, защото трябва да залепне с ориза, който ще се получи де-факто. Добре, това. така. Така, затвори го хубаво, притисни го. Да, Леко точно така. стискам. Притисни още. Така. С всички ти пръсти трябва да ти работят. Точно така. Добре. Достатъчно. Давай, затваряй. Затварям така. Затваряй, да. И стискам пак. И стискаш с... така, постарай да направиш като руло. Руло Стефани прави ли си? Точно така ме така мълчиха. Правиш се едно руло Стефани, защото руло Стефани бях правил преди това. Въпросът е колко да го стискам, мен това ме притеснява, не Ами, искам много да го стискам. Да. Не прекали. Сега отваряш да видим какво е станало. Става. Сега вместо да я вдигаш ролката, можеш просто да я претърколиш. Слагаш пак рогозката отгоре. Дръпни я до край, за да може да се покаже ролката. Така, да я дръпнеш насам, за да може да се покаже. Сега пак притисни и с помощта на няколко пръста просто я пристягаш пак. Така, точно така, да. И сега от другата страна. Трудно е, на мен ми се струва лесно, в смисъл, като детска игра ми се струва, обаче наистина хора, които не са правили... Както и на мен ми се струва справят. лесно да отслабвам и да качвам Да. килограми. Сега мокриш ножа и режеш по средата. Това ли е средата? Да речем, да, от края на ножа. Да, точно така. Без да натискаш, съвсем лекичко. Точно така. Това е. Сега мокриш пак и забърсваш. Водата е много важна за суши. Без вода суши някъде да направиш. От средата? Точно така. По-голямо Упрек? движение. Виж, Да, ножа мен ме е е страх дълъг. да го натисна. Няма да натискаш. Той ножа затова се реже и със специални ножове се реже също, нали? Това не обяснихме. Ножа затова е толкова дълъг, за да можеш да използваш един път разрез да направиш, за да отрежеш ролката. Ето сега тук можеш да си сложиш пак да си ги стегнеш. и да се пристегнеш, защото нали, при натиска не знаеш колко да натиснеш, може би ще се... Ето този път му направи зле, натиснах надолу. Да, Не трябва да натискате ножа надолу. да, въобще не трябва да се натиска, трябва просто движение. Така, ето го, браво. Ето сега пак притисни, точно така избърши с ножа да ти е чист за следващата ролка. Това отива при мен. И сега вече имаме... Ето сега тук си остави добро място един пръст. Още ли трябва? Не, достатъчно. Искаш скарията да сложим, скарията и краставица и отгоре ще направим с сьомга. Аз предпочитах опашката, защото мога да разрежа на две, а когато купиш сьомга, да речем 200 грама, те ще отрежат едно такова малко парченци и ти няма може да си отрежеш ето тези подходящи слайсове, които примерно ще използваме да правим или нигири, и пак се реже с един замах. Много е важно това, виж какъв хубав слайс. Да. Гледай колко яко. По дължина. Абсолютно еднаква дебелина навсякъде. Тия тънкости между са много важни в това, защото все пак това е една хапка. Да, трябва всичко да е Трябва балансирано. да ти е перфектна. Добре, тук нищо не слагам сега, също ми кажеш какво искаш да сложа. Навъж просто. Навивам го така, Да, без нищо. без нищо. Отгоре ще сложим риба.
използвам малко трюфел паста. Малко гараж пипер ще сложа. Както отрязахме тази, нали, сьомга, отрязахме лаврак. Много яко. То ще стане разноцветно такова. Да, аз ви казах, не сме подготвени с нещо специално да правим, тук се правим на ресторантьори. Идеята е да си направим вкусно суши и да ни е готино, докато оператора снима и да си ядем. Сега трябва да го стегнеш пак с рогозката. Сега ще използвам пак стреч фолио, за да не се разместват парчетата риба. Ето виж каква е техниката. Правиш разрез, в момента в който вече си стигнал до средата, леко... Връщаш. Леко, да. Ето. Да. Дърпаш и пак, в смисъл, и пак парзаляш ножа. За да го няма този натиск и да прецакваш и ролката, и формата. Махам стреча. Пак с това. Пак с рогозката, за да си придобие формата. И става топ. Ще направим една така ресторантьорска чиния. Така. Трюфелмонеста вещества. Ще ползваме малко микрорастения. И красиви цветя има тук. Сложим на жълто. Васаби, каквото има в магазина. Джинджифил аз обичам много, тъй че повече това. И така може да вземете на вашите гости, които са ви дошли да опитат. Може да вземете по 30 кинта за една такава чиния. За добре дошли. Изглежда като наистина ресторант. Верно изглежда на ресторант. Много ти благодаря, приятелю. Наистина, това за мен е доста емблематичен момент, защото аз не съм човек, който прави суши. И определено това ще се промени след този епизод, защото е супер яко. Има пълна свобода, мога да правиш наистина с каквото имаш или каквото набараш най-прясно на пазара. Да, и каквото обичаш. И каквото обичаш. Направихме някаква брутална чиния, аз даже не знам, изобщо не мисля, че съм я правил аз, но според мен изглежда много добре. Наистина става си ресторантьорско ниво. Това да го направите вкъщи на някой, според мен не ще се впечатли, а направо ще ви извади халка или нещо там, каквото има. За мен качествената храна е за споделяне, когато не можеш да ядеш сам. В смисъл, може да ядеш сам един дюнер да си купиш и просто да се каже, че си ял. А когато се постараеш да направиш нещо, по-добре да се постараеш да го направиш за някой, нали? В случая аз се постарах да го направя за теб, да ти хареса и резултата, нали, е на лице. Това между другото е и последния въпрос, който имам към тебе, между другото. Коя е най-важната подправка в едно ястие за тебе? Подправката Ако за трябва мен... да се сетиш нещо, което ти идва на Веднага се сещам за желанието, защото Супер. Сол, захар, нали, сладко, кисело, солено, умами. Това е ясно, просто желанието, което... Нали, ако няма желание, нищо не става. Трябва да има любов в чинията ти, иначе ще имаш едно голо суши там с някаква стара риба, примерно. Да, между другото много банално, но много правилно. В смисъл, много звучи така, все едно просто така го казваме, ама наистина всъщност е така. Всяко едно нещо, което готвиш и правиш, трябва да има любов, защото иначе просто не става. Много ти благодаря. Хиляди пъти, наистина хиляди пъти ти благодаря за това, че дойде и показа high level как да си направим суши, пък при това и диетично и здравословно. Това е директен пример за това да се храниш здравословно, защото ползваш най-пресните продукти и ти си ги слагаш и ти си правиш. Знаеш колко ури си сложил, колко мога да изядеш, дори мога да си направиш програмаш колко имаш да ядеш. Точно така. На порцията. Благодаря много, че гледахте клипа до край. Наистина се надявам да ви е било интересно, да видите така един различен поглед на тия неща. Естествено, колкото и банално, абонирайте се за канала, за да може да ме подкрепяте и съответно да правя още видеа. И камбанката. Камбанката, абонаменти, всякакви такива неща. Пратете го на баба си, както винаги казвам. И ние продължаваме да си готвим и да си ядеме както винаги, защото се наслаждаваме на храната, както трябва да правите и вие. Това е от мене. Така аз почвам да ям. Чао!